Какво приятели? Добре дошли в Лудо Куче Гейминг канал. Днес ще си направим настройки на Car Parking. Но преди това може да се абонирате с камъка, да харесвате това видео и да напишете нещо в коментарите, какви игри искате да играя. И ето, само да ви кажа, аз не правя настройки, а просто гледам. Ето вижте. Ще гледам всичко от тук. Да, ще гледам и най-вероятно ми скамнаха E60 вчера хора. Вместо да ми направят ГГ фарове, скамнаха ми E60 и много съжалявам и да му ебам майката. Много се нервирах. Това беше днеска към 1 часа и половина, може би да скажа, или 12. Ама през нощта беше това 12 часа, може да скажем. Не помня колко беше. И да, имаме достатъчно пари и монети и не съм така, казвам ви. И сега нека да си търсим A60. Ето. A60. Купим го. Както виждате, помня малко от така, че беше така. Не. Ще правим това и да. Сега ще искам да си преконя. Ще си я направя дрифта. Нека да започваме с броня. Защото аз с броня много се кефя. Така че първо дай да гледаме. Сега правим и съпънците тази на клейки. Да видим за... Еми, хора, как мислите, да оставя така или така да я направим така? Аз си спомня, че моята кола не помня как беше. Ама и се направим такива. Нека да видим. Първо нямах други фарове и не знам как ми стана в акаунта. Без да знам по-лично акаунта. И стана ми сега. О, тук го помня как беше. Майката. Не. 1, 2, 3, 4. Правилно. Аз хора не спомня, че колата ми беше. Да, беше стила. Ама... Так. Можем да уредим нещата. Как те и екранът много ме дрази. Добре, ще ли е черно, ако правим така? Я да видим как. Ама първо да видим как ще стане цвета. Ако става, значи избираме този цвет. Ако не, ще избираме жълто, може да кажем. Моята беше сила, ама като много яка ещетка имах, ама смених цвета и нямаше ГГ фара и след това да ми направи човека ГГ фара ме измами. Елеме пасва си малко де. Малко пасва си цвета, обаче може да се каже, че може да се каже, че абе
Imаме си достатъчно пари, че си избираме каквото си искаме да правим. Ще направим малко така. Чакай, аз мога да се направя като онази единствената ми дали ще спаси, не, обаче ще си направя, може би лилаво или така. Не мисля, че ще се паси, не, ама... Айде, хора, май забравяте ми. А, да изпираме гуми. Гумите са малко бели и синени. Това ще е бяло, това айде, махай се. Да, това ще е бяло. Това ще е черно. Бяло ще е черно. Това ще е бяло. Това трябва малко така. Ой, сега малко е трудно, обаче ще го направим. Малко ми. Мисля да направя какво не. Ето го цветът, бе! Нека да го почваме. За ще ми трябва да се направя малко така. И ми трябва леви така. Така. Те малко леси малко да трябва да слагаме малко така. А хора, ще направя едно видео, но ще е на английски. Извинявам се. Но който знае английски, ще знае. Малко ще го направя английски. Ой, хора, мислите, това ще яко. Не мислите, брутално. Само което е жестко, ще ми правим. Това е. Ще ми правим. Ами не знам дали ще падне. Дали тук може да има нещо като коронка. И не мога да го... Знам дали е тука. Махи. Да. За да видите на такъв черни. Може да не няма така. Аз винаги се ползвах ползвата. Айде. Е тази. Не е ли да? Правите черни.
Malo papuka i stižu sada se pita do njega i samo izgleda te, kak da vidim, i čekajte vrste, ako to klika ili ne, ako ga napraviti dobro. Uvijek je to Uma pessoa ou pessoas não importa as pessoas. Agora mesmo posso falar pessoal que já tem uma telefone nesse pessoal não vai comprar aqui uma iPhone no já pagou o que trimestre e no que tem e já comprou para mim deixa como está então e гледам нете не хвати как да го зарядим. Заредихме го един час и чакам. Не, звънихме на майстора, казва, че трябва да го рестартираме. То е рестартиране, не разбирате. И готови. И така. Ето можете да ги направя без така. Ето може да се и ми така се пасна. Така. Сега. Да слагаме номера. Май ние нямаме номера. Забравих. Трябва да направя и се ми отмени номер. Айде, не се ми прави. Нека да започваме с първото нещо, което ще започне да си страница да си отбележим. Айде. Квадрат ми трябва, кръг, още квадрат, кръг, и триъгълник. Ще ми трябва и последното ще ми трябва. И точно да стигна. Нека да си слагаме 2 квадрат. И не забравяйте, че синя пак. Ще направим ето бял квадрат да имаме. 2 квадрата. И ако не знаете как се прави логото на VMware, ето, не тук като мен. Аз там си го разбрах как. Ето. Я си започнах си играта. Ето така. И отпирате тук. Слагате си динамите, ето да скачва. Да не виждате от линията е така, и виждате, не виждате, ето така. Ето така да. Да е по-точно. Малко така. Да. И да се погледите, те вашия текст, ето се погледите и снимите. И тук пак го копирате. И да, и сега идва тук черта. Това черта си искате, може да слагате такава или такава. Да. И слагаме черната. И тук написате, дъркате го. Дъркате го отвън, да е малко зелените, малко ми е трудно да го правя сами. Ето
ще стане голямо, да. И трябва е така. Али, не иска. Е така, но трябва малко да го отмалим, че направо е дебел. Като една свиня. Нали сега? Той трябва още. Бах му майката, трябва да го копираме, не съм се. Така. И копирам двете всеки. Айде. Копирам. Вижте как стана, хора. Обаче малко е голямо, ама е добре. Ама, по принцип, малко без номера, без такива да слагам букви BMW, нали? Няма да слагам, защото малко изглежда толкова грозно, че направо не знам какво. И слагате такива кръста и боядисата бяло и след това правите така формата. Трябва да гледате така. Вижте ги. Така. Но обаче няма да сме правилно стрелки на едната. И отново върне. Нека да се вършаме камерата. И взете квадрата и го поставите на място. Така, например. И няма нужда да го правите отново, хора. Просто така ще ви покажа. Правите телефона и гледате ги. Тук. Окей. И представи хора. Перфектно. Ето да. Айде бе, махни си пите. Ето. Малко ще го малко. Ето така се паща. И се вършите. Как отново? Тук е малко. Няма да се вършите. Тук е малко прекали. Това и... Добре. Избираме сюда и така. И остава само да слагам номер. Това ще се бял център. Така и така. Още съм малко. Така. Аз не стана по картаси. Тук не знам по картаси. Сега трябва да се търсим капак. Търсим капак върху това на технология. Да. И сега помахаме. Брутално е просто. Остана само номерата да оставаме. Нека да започнем. Намахаме и започваме. Слагаме така. Има този хора. Така. Така трябва да се така. Точно така. И напишете кой град сте. Аз по принцип съм от Асеновград, но ще напиша Видин, защото аз съм роден в Видин. И нека да пишем. Да? Не, стара загря ще пишем. Малко е странно.
Мамка му. То пак не ми дал мамка му дерева. Така. Малко са големи. Така. Така е малко. Така. Правя така. Опирате го пак. Дивете на време. Айде бе. Стой. И даваме това. БГ. Ето. Ето така трябва да е. Много често виждам в коментарите в TikTok и в Инстаграма как да си направят номерата звездата. Обаче много от вас не знаят как се прави звезда. Ето намесите, който не се как. Взимате си едно снимка. Ще ви покажа. И правите в аз избирам си. И взимате звездата. И така. И това да не ви пречи. Трябва да го бъдете звезда. И слагате го така. Отпирате го така. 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 Добре, и отпираме 2, 3, 4, 5, 7, 9, 10. Така. Нема. Така. Точно, да, точно. Така трябва е. И махате това. И тук аз ще напиша защото ние имаме две коли, Audi A6 и BMW. Не знам какво BMW, май ще беше едно синьо така и оттам взехме ги. Първо взехме Audi и след това BMW-то и така. Но видяхте видеята ми, този бус е на чуми и по принцип двете коли стоят в гаража и тате има една стара Audi A6 паска, ама не това говоря, не A6, Audi A2 и да, той отива с нея на работа. Ой, трябва да направим още номера ли, бе? Мамка му. И задължително да се абонират към Анкода и да харесвате видео, защото не гледам да харесвате видеята. Иначе няма giveaway. И включете си каванката за всеки ден. Не всеки ден, не качвам много видеа. Като малко имам работа да обработвам. Вече обработвам. Това.
И се обработвах едно видео, ама то е на английски, нали, ви казвам. И така, защо е 3. Не е 3. Тридцать. Не. Страшно е, че обаче аз се бъркам. Цветовете. Ай, бебе. Ама хора, малко ще качвам видеа на английски, че аз обичам много английски, вече почвам да говоря английски, да. Но съжалявам, които вие не знаете английски, то има и български видеа. Така, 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 така. Едно, две, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 4, слагаме ги това. Така. Така. Мапата. Обаче ще бъде много хора. Не правиме номерата и ще се стои хора и това е което стои. Айде, това ето. Това. Ай, так. Не, так. Това можем да слагаме на това. Сега трябва да снимам още видеа. Айде, не си знае. Сега да видим така. Ето им главна. Еми станаха номерата, де. Ама чакай да първо да отиваме да видим как е света. Ще направо от 27 минути с новия брат. Ще ми отнеме много време да го качвам това видео. Това какво нямаме листи. Само това там променящите е това. Да. Е така. Малко по-променим. Е така. Е така, хора. Малко трябва да променим. Так, можем да... Малко ще правим настройките, че ще ми отнеме малко. Но това ще бъде абонират каналта, харесвате видеото и участвате за гибове. И чао от мен.